Успяхме! Искате ли да ви телепортирам някъде преди да си тръгна? Да, може ли в пекарната на Дюпонче? Разбира се. Пътуване! И ето, заповядайте, аз трябва да вървя, така че чао! Чао, Пегас. Чао, Пегас. Добре, хайде да отидем да се трансформираме. Прибери се. Да си такси. Искаш ли да отидем да хапнем френски макарони? Хайде. Аз ще донеса, ти си качи в стаята горе. Добре, хайде донесох. Ето, Аля. Заповядай. Хайде, хъпни малко. Много вкусен. Добре. Аз го изядох. Искаш ли отидем на терасата? Да. Хайде. Колко е хубав Париж. Може да се разходим някъде. Може би на кораба? Добре. Хайде утре да отидем. Да, може да опитам. Аз ще ти лягам. Чао, Аля. Аз ще ти изпратя додолу и ще ти легна. Чао, Аля.